Добре дошли в Охрид Нюс. Днешните новини са много интересни. Нека първо започнем с времето, защото днес определено има интересни теми. Мисля, че това е най-леката от тях. Мога да видите, че отделе небето беше синьо като онези прекрасни кутии на защото те много хубаво сияят. Де беше небето, де беше точно по същия начин. Обаче се появиха някои, да ги наречем буквално до преди 2 секунди беше слънчево, сега слънцето се скри. Надяваме се да продължи да бъде така. Ако не се лъжа, бяха казали, че утре в продължение на 5 дена нещо от този сорт ще почне да вали. Следващата тема е за Америка и Иран. Както виждате, цените на горивата в бензиностанцията скочиха като майка. Оня ден бех с дедо ми до бензиностанцията. Една цела пенсия отиде по деволите, ама айде, от мен да ми. Мога да кажа, че очаквах Иран да изчезнат до 2 дена, защото те обикновено там са пълни мизерници. Те нямат дори ток и тоалетна, ама от мен да мине. Обаче се оказа, че те са кораби и някакси американците изгубиха милиарди с тези самолети, които каснаха у нас. Поради простата причина, че те са малумни да се занимават с такива тапанари. Само поради причината за това, че те са искали да имат ядрени оръжия, при факта, че аз излагам имат. Друго интересно относно войната в Иран, мога да кажа, че Иран бяха пратили нота на България, в която гласат, че имат желание и имат пълното право да отвърнат на нас по какъвто и да е начин, поради простата причина, че сме позволили на американците да си кацнат с техните птици, да ги наречем по по-милия начин, на летище София, който предизвиква ярост от страна на Иран. И до онзи ден минаха поне сигурно така 10 самолета на мога да кажа, че ако ще ни бомбардират, поне аз през това време ще съм навънка с приятели и най-вероятно ще е забавно, защото всички ще пищим като малките момиченца, ама живи и здрави. Но ако трябва да съм честен, лично аз не смятам, че те ще ни направят каквото и да е било. Първото, което е, не смятам, че с нас ще се занимават, защото имат много по-сериозен проблем с Русия, например, или с Америка, или с страните от НАТО. Второто, което е, ако решат нас лично да ни бомбардират, те няма какво да бомбардират. Те най-много 2-3 бази да пуснат 5 бомби и тия F-16, които половината от тях дори са негодни да летят поради една или друга причина. Съм сигурен, че дори няма да летат, когато се наложи. И новината на деня, дами и господа, мога да кажа, няма да обръща спокойно, мога да кажа, че си писах колко? Така половин час с Калина. Една лига, дето живее на май 6-ти етаж ще пада, наследство в математиката. И поговорихме си, мога да ви предупредя, че на 13 или 14 април можете да дойдете тук на градинката, да гледате боксов матч между Ники и Никича срещу Калинка Миткова. Мога да кажа, че накратко в чата единството, което тя написа е, че ще му пълния смисъл. Надявам се поне да използва през Мога да кажа, че Ники ще бъде тежко на защото каквото и да си кажем, мога да кажа, че Ники ще бъде много тежко на не смятам, че правилното нещо е в случай на атака от момиче да отвръщаш на удара по какъвто и да е начин. Освен ако не извади там вече, ако няма къде да бега, ще трябва да вадим пътлак. Иначе, най-добрият случай в това е той да почне да бяга и да гледаме Том и Джери в боксовия матч. Няма билети, обаче е напълно безплатен и баба ти викни, ако искаш, нямаш проблеми. За Дейвид също се отнася. Това бяха новините за днес. Приятен ден и, както казва охраната, когато си тръгвах от Мангалхан,